Добър ден. Документите за проверка. Ето. Знаеш, що те спряха? Не, имам чу, че всеки момент ще разбера. Що си без маска? Каква маска, бе? Ти телевизор у вас имаш ли? Да. А новини гледаш ли? Не. Сега като ти напише един акт, че почнеш да гледаш. Ама чакай, ти сега за какво ще ми пишеш акт? За това, че не гледам телевизия ли? Не, за това, че не носиш маска на обществено място според новата разпоредба. Ма чакай, аз съм сам в колата. В момента сам ли си? Ама не бе, аз съм... Пишем. Добър ден. Добър ден. Тая маска кога е купена? Ами, вчера? И кога е прана? Ми не е прана. Ще пишем. Ама чакай, как така ще пишем? Защо ще пишем? Според наредбата маската трябва да се пере всеки ден. Ма чакай малко, аз не съм я носил, бе, човек. Значи пишем за това, че не си я носил. Добър ден. Добър ден. Що си без маска? Така, господин полицай, някак си закона няма как да ме задължава да стоя сам с маска в собствената си кола. Тия разпоредби, дет ги измислиха, са пълен шит, защото не може ние навънка да сме с маска, а по заведенията, по които се храним, да сме без маска и да се плюем един на друг 100 човека на куп. Плюс това, учените доказаха вредата от носенето на маска постоянно. Тие всичките работи ги правят само единствено, за да може да усвоят едни пари от Евросъюза. И другото, което искам да ви кажа, не само нас правят на маймуни, ами и вас. Не съм ли прав? Питахте, що нямаш маска? В смисъл, ти не слушай ли колко говорих до сега, е? Ще пишем. Ма чакай малко, защо ще пиша? Добър ден. Документите на маската, моля. Моля? Да разбирам, че нямаш документи, така ли? Ама какви документи, бе? Сертификат за производство на маската. Ами, не. Пишем. Та маска кога е прана? Днеска. С какъв прах? Не знам. Ще пишем. Та маска как е прана? На ръка. А измили се ръцете преди това? Ще пишем. Та маска кога е прана? Днеска. С какъв прах? Ариел. Откъде е закупен? От Турция, че по-ефтино. Добре. Какво добре? Ще пишем. Та маска като я изпереш, къде я сушиш, бе? На терасата. Остеклена ли е терасата? Не. Охо, на обществено място. Ще пишем. Ма чакай, как така, е? С кой живееш? С майка ми. Ще пишем. Ма защо, е? Защото си станала 30 и още живееш с майка си. Ти домашни любимци имаш ли? Да, куче и рибка. И кучето ми носи маска. С сертификат е. Прана е. Днеска. С Ариел. Не от Турция. Ще пишем. Защо, е? Защото рибката ти е без маска. Ама тя... Ще пишем. Моля? Не те чувам през тая маска. Защо ще пишем? Защото си без маска. Що си без маска? А ти що си без маска? Да, ще пишем. Ей, пак ли то, бе? Този път съм подготвен. Добър ден. Добър ден. Така, сертификата на маската. Медицинската на маската. Гаранция и дата на производство. Талона от химическото. Акта за раждане на баба ми. Бележника ми от втори клас. Ето ги и рибките с маска са. Сега какво ще ми кажеш? А? А колана къде ти е?